Номер 1. Имай цели, които преследваш всеки ден. Когато имаш цели, които преследваш, това автоматично ти дава голяма мъжка увереност, защото правиш нещо, което е полезно за теб, което реално означава, че се уважаваш. Номер 2. Отивай на фитнес. Когато ходиш на фитнес, започваш да изглеждаш добре. Когато изглеждаш добре, се чувстваш по-уверен в кожата си. И също ще усетиш как в някои ситуации само физиката ти ще доминира стаята и ще кара другите да те уважават още преди да си отворил устата. Номер 3. Създавай си трудни моменти всеки ден. Лесно е да се каже, трудно е да се направи, но всеки ден трябва да умираш по един път. Какво имам в предвид? Действай неща, които не ти се правят. Тичай 5 км, вземи един студен душ, предизвиквай се, направи 1000 лицеви опори за един ден, съсипвай се всеки ден и гледай как бавно психиката ти става все по-здрава. Ако психиката е здрава, увереността е непоклатима. Номер 4. Бъди организиран. Не бъди с разхвърлени дрехи навсякъде, чорапи по пода и чинии за миене. Когато всичко ти е подредено, може да се чувстваш по-уверен, защото просто е по-комфортно и знаеш, че не живееш в някакъв хаос. Номер 5. Бъди организиран. Планувай дните си добре. Трябва да знаеш всеки ден какво ще правиш, в колко часа ще го правиш и най-важното, след като плануваш тези неща, ги спазвай. Не трябва просто да седят написани върху някакъв лист или в записките на телефона ти. Трябва да се извършат. Номер 6. Бъди организиран. Ако имаш кола, я поддържай чиста. И отвътре и отвън. Кола за 2000 лева, която е чиста, е възможно да изглежда много по-добре от по-скъпи коли, които са мръсни. Номер 7. Бъди заобиколен от позитивни и мотивирани хора. Не хора, с които просто ходите да пиете събота вечер. Когато си заобиколен от добри хора покрай теб, които те мотивират, ще се чувстваш като част от едно силно и непобедимо племе и ще бъдеш готов да разбиеш живота и неговите негативи. Номер 8. Практикувай публично говорене. Ако не си човек, който е специално назначен да говори публично и да прави презентации, можеш просто да правиш неща, като когато си в кварталния магазин, питай касиерката как е, има ли работа. Завързвай някакъв разговор с непознати. Може да е странно, но когато преди ме беше срам да говоря с хора, съм експериментирал и, например, съм питал някакви момичета къде се намира определена локация, която реално знам къде е. Това е нещо малко, но може да бъде като загрявка или упражнение за това да видиш, че няма нищо страшно да говориш с непознати. Така ще видиш, че може да си добре приет в всякакви общества. Никой не те мрази. Номер 9. Гледай в очите докато говориш. Лично аз, преди да стана кралят на нощта, бога на вселената, ебача на всички путки, човека със знанията. Това да гледам хора, особено момичета в очите, ми беше едно от най-трудните неща. Проблема е, че не си представям да накараш момиче да се влюби в теб, ако не можеш дори да я погледнеш в очите. Става въпрос за хубаво момиче. А ние всичките тук искаме топ путки, нали така? Точно така. Номер 10. Научи се да казваш не. Трябва да имаш уважение към своите нужди и задачи. Ако приятел те покани да излезете някъде вечер, но ти имаш други планове, просто му откажи. На мен също преди ми беше много трудно да казвам не и разбирам защо може да е и на теб. Това е наш дълбок страх, че ако откажеш на някой нещо, той ще те намрази. На хора с ниско самочувствие това е най-големия страх. Най-големия страх е някой да не ни хареса и целта ни е да бъдем приети от всички. Тъжната истина е, че това е невъзможно. Така че просто казвай не, когато имаш задачи за вършене. Направи го. Нищо няма да стане. Кажи не и покажи, че цениш времето и енергията си. Номер 11. Отстоявай себе си винаги. Трябва да отстояваш себе си, мнението си и действията си. Не е нужно да бъдеш агресивен. Не, просто защитавай решенията си. Това не само ще даде увереност на теб, но ще накара и другите да те уважават, защото виждат човек, който няма страх в това да изкаже своето мнение. Номер 12. Имай добра хигиена. Мамка му! Моля те, не бъди кофа за смет. Не бъди от хората, които се къпят само в неделя или си сменят насраните гащи през 3-4 дни. Ужас, ужас, ужас! Къпи се ежедневно, подстригвай се и се поддържай чист. Номер 13. Обличай се добре. Бъди с дрехи, които ти харесват. Стил, който обичаш. Не бъди посредствен. Покажи, че знаеш как стоят нещата. Номер 14. Взимай рискове. Калкулирани рискове. Вземането на рискове
те излага на нови преживявания. Това винаги ще те доведе до личен растеж, защото независимо дали резултата от риска е негативен или позитивен, ти ще научиш повече за себе си и за твоята устойчивост над проблеми. Също така, големите победи изискват големи рискове. Така че научи се да рискуваш. Калкулирано, разбира се. Номер 15. Не се страхувай от отхвърлянето. Нормализирай го. Трябва да разбереш, че това да те отхвърлят е естествена част от живота. Всеки се сблъсквал с отхвърляне. Някои жени режат шибани милионери. А какво остава да направят с такъв супол като теб? Шегичка. Отхвърлянето в никакъв случай не определя твоята стойност и твоите способности. Вместо да се филмираш като бъдеш отрязан, просто седни и анализирай ситуацията обективно. Научи уроците, ако има такива, и продължи напред като мъж. Номер 16. Учи се от грешките си. Гледай на грешките си като възможност за учене, а не като отражение на твоята стойност. Всеки прави грешки. Успешните и уверените хора просто се учат от тях. Номер 17. Не се фокусирай върху проблемите си. Фокусирай се върху това да им намериш решенията. Колкото повече се фокусираш върху проблемите си, толкова повече светът ти става сив и стеснен. Но когато намираш решения, тогава градиш напред. Чао! Аз, кралят на нощта, съм тук да ти помогна. Аз съм майстор на майсторите, гурото на гурутата, играча на играчите. Ще те науча на тайните на омайването на жени. Това беше от мен и ще се видим в следващия урок по шибане. До скоро!